Здравейте, консуматори на мазната чалгия, с плитки умове и мозъчета пихтия. Как е хавата? Имате по 4, най-много 5 неврона в главата. Можем ли да наречем това нещо музика? Продукт на алкохолни извращения, заченато зад курника. Чалгата намира своята публика сред най-жалките слоеве на нашата република. Клатят, простуват и грозни манета, гледат се едно са думкани в дирека. Ниски страсти, гюбеци, долнопробни алкохоли. Човешкото в тях липсва, повечето са родени от шайги с гарфиоли. За съжаление, тази гнусотия популярна в България. Обожава тя всяка шаврантия и говедото до нея с мозък пълен с диария. Най-високата обществена изява е да се домогнат до скъсана салфетка. Наричат го забава. Да, забавени сте, но в своето развитие, ако Дарвин беше жив, щеше да откачи от това откритие. Ами ето ги липсващото звено, веднага си личи, че са правени от гумно. Всичко е изкуствено. Задници, цици, джуки на по 30 години изглеждат като каракончули клепухи. За съжаление, тази гнусотия е много популярна в България. Обожава тя всяка шаврантия и говедото до нея с мозък пълен с диария. Лапайте коравия, лапайте коравия. Драги хора, чалгата е начин на живот. На слушащите я Господ им е проиграл душите на белот. Но преди това им е изкарал мозъците, страл е в тях и ги е затворил вулкани за компот. Нека споменем и на чалгата, патриарха, плешивото създание от учен дол. Нека да го лашка кон със едра шарка, докато се търкаля в кален гьол. За съжаление, тази гнусотия е много популярна в България. Обожава тя всяка шаврантия